Pitbull. Minimum und mir 3-0. Să ajută Spaco. Bă-te curvă, nu ui. Ce mă zic? Bună, pe... Не съм бил интересен без тинка, хората не донейтват без тинка. Какво ви е вас, бе? Хората за тинка ли донейтват? Ами хората, ако искат да донейтват, ще му дадат пари на тинка на Вестер Унион налично. Няма да ги пускат тука парите. Аз му казах лично на Кирил да му пише на Тинка, ще той донейтва заради нея и дека той заради нея е тука в лайвстрима. Аз му казах само да ми вдигне, ще чувате. Аз му казах лично да му го каже това за Тинка да се вдигне и да идва повече в лайвстрима, защото да ви е на вас забавно, защото виждах дека я обичате. Дека сте влюбине в нея, като друга момичка да не постои. Като друга момичка да няма, само Тинка е тука. Преди когато ме гледа по 5-6 хиляди хора, Тинка ли беше тука? Не беше Тинка тука. Аз сам бех. Аз съм сам тарикат да направим шоу и без Тинка, и без Шминка, и без Сминка. Аз просто само имам добро сърце и исках да му помогнам на Тинка, защото исках... И видех в нея някаква лудост, талент, където може момичката да вкарат в някакви клипове, да си изкарва и пари. И това е така сега в момента. Обадват му се много големи хора. Можете да видите колко е тъпо. Значи Мако Крал в ТикТок е тъп циганин и аз съм циганин. И той е тъп циганин долен, без да се обиждате другите хора, да мислят дека го обиждам Мако Крал, но просто казвам, видите колко е просто, аз всичко гледам. Мако Крал в ТикТок е най-известен в момента и виждам го Мако Крала и много ме е смехува и респект за него. И гледат го по 3-4 хиляди хора в ТикТок. И всичките големи българки курви, значи не ви думам за цигани, току българки, не циганки, българки, където са известни в ТикТок, TikTok, където имат по 100-150 хиляди фоловерси. И пускат се нарочно с Мако Крала, защото тие путки майни долни курви виждат ги по 500-300 хора, а Мако Крала го виждат по 4000 хора и тие нарочно се пускат с Мако Крала, защото да вземат нещо от него. От неговите хора да вземат да отиват при тие долни курви. Така беше исто и с Тинка. И тая тука се включи, искаше това от мене, го взеде това, което искаше и просто я няма сега. Значи това сега се случва и с Мако Крала. Или той Лабадайчо или кво, аз всичко пратам, аз всичко гледам. На Лабадайчо до Мако Крала ли му стигна? На тия путки майни там българки, където се с Мако Крал, където се пускат, до Мако ли му дойде? Не му дойде до Мако, бе, хора. Ти е така да го видят Мако, да не беше някой известен, пу няма да му кажат на Мако Крала. Мако Крала просто стана известен, мега известен в ТикТок. Защото е отвътре, не е аматерско, това е отвътре така в човека и просто си е, как да ви кажам, забавен. Значи забавен си е човека и всички курви майни Лабадайчо там педераси някой, всички долни курви му се вкарват да говорят с него, за да вземат нещо от него, да станат по-известни. А Мако Крал е сам с голем хуй и никой не му трябва и сам си достигнал да го гледат 3-4 хиляди хора. Ева за момчето. Така исто и с мен и с Тинка беше. Взема това от мене, кое искаш и я няма. И просто, какво не можете да разберете, ще не му пука вече за нас, ни за мен, ни за вас тука. И за това сте вие криви. Защото вие му дадехте на некоя, която ще го вземе това от нас и вече няма да я има. Значи, вие сте тъпи, вие му дадехте това, което трябва да го има.
не трябва да го има, защото така прави с нас. Няма значение дали Мако Крава го прави за пари или не го прави. Мако Крава си достигна 4000-5000 хора да го гледат на TikTok. Ти знаеш ли колко е това, бе? Коя българка? Да стани са тия тъпите българки, където се пускат с Мако Крала и така да прави сама да бъде в лайфа, няма да я гледат 5000 хора. А Мако Крала само това го прави. О, но! Yes, ян дженам бене мяне. Значи, това си е късмет. Значи, това си е късмет. Дадено му е, в кръвта му е. Това е. Просто хората му се кефат, как ми се кефат на мене. А тие путки майни и тие лабадайчон, лабадайчон дибул морков, където хуя да ми го изядат всичките. А той Мако Крала е тъп в главата, занимава се по с тие тъпи курви там, с тие педераси там. И не си вижда сам да си идва напред. Дава значение на някои курви долни мръсници, където се мислят дека се тие по-голема. Само си го барам. Аз не го обиждам Мако Крала и не обиждам никой. Само казвам принципа, как беше с мен и с Стинка. Това си е. И всичките, които се пускат сега с Мако Крала, всички искат да вземат от него фолуерси, фенове и всичко. А да, айде да беше Мако Крала някой тъп, където го гледат по 20 хора, ето, 10, 30, 50, 100 хора. Ще се пускаше ли някоя путка там с прашки да му тверка на него? Нямаше да се пуска, бе, хора. Нямаше. Защото е циганин. И нямаше да го погледа дори. И нямаше да се пуска с него. Така е и с мене. Гледат ме тука по 2000, 3000 хора. И идват някакви яки мацки. Аре бе, там има донейтване, има много пари, ще не видят тие донеторите. Тие хората там ще не последват, ще станем известни, ще показваме малко до пето, ще се правиме на луди. И идват тука, правят се на луди. И после мен ми казвате, вие обиждам хората. Еми обиждам путка майна, защото се курви. Искат да вземат внимание, искат фоловерси, искат да станат известни. Така е с мене, така и с Мако Крала. Ама Мако Крала е тъп и не може да ги разбере. Бари. Аз го знаех това ще отинка иска от мен. Знаех да е дека това исках, дека искаше да стане известна. Та беше известна, ама не беше толкова много, как е сега. Та знаех дека аз бех свесен, аз бех много здрав в главата и знае го това дека от мене иска да вземе. Ама просто го правех, защото я искахте. И аз, и мен ми беше хубаво. Просто и мен ми беше хубаво, беше забавно всичко. Разбирате ли? Ама в тази свят няма истински хора, където ще бъдат с теб до края. Не знам кой ме разбере добре. Който не ме разбира добре, това си е. Аз не говорам повече. Това, където говорим за Мако Крала, ако иска някой, нека го клипа и нека го вкачи в TikTok и да видят всички путки майни, защо се включва с Мако Крала. Ама Мако Крала е тъп и няма как да му помогнем. Това е.